Аз съм на центъра с едни мои приятели. Това е Калоян, това е Николай. Аз съм на центъра с едни мои приятели. Това е Калоян, това е Николай. Това са скучните жени. И това са скучните жени. Чакай, това са смотаните. Там са смотаните. Снимам глеба и да го... Смотаните жени. Смешните жени, момче. Добре. Това е сестра ми. Тя ще ни прибира. Баща ви е бил, така че мама ще ни прибира. И Калоян Николай ли ще взима? Не знам. Добре. Защото аз... Майка ви. Да. Ох. Абонирайте се за канала! Спрете! Абонирайте се на Николай канала и му де! Колко абоната имаш? Един. От мене. Защо само един имаш? От мене. Вижте как бяга. Да е смотана жена! Това беше смотана жена. Тебе снимах и да отида! сестра. Тя се прави само на слаба. Чакайте. И дебелата Вижте как гледа. И дебелата Ани, нали знаеш, че това ще го качваме в YouTube? И дебелата му сестра. Тихо бе! И неговата сестра се казва Дебелина. Шегувам се казва се Стефани. Казва се Стефани. Сестра ми. Ето го Николай идва. И това е приятел